минават в няколко етапа, като първият етап е масова кастрация на животните, приоритетно женските, разбира се, които раждат. Успоредно с това трябва да върви строежа на нови съоръжения, приюти или кучкарници, където да се прибират тези бездомни кучета и, разбира се, успоредно с това да върви и ревакцинация на вече обработените и обезпаразитяване на животните. И тук искам да успокоя специално столичани, защото все пак те са най-голямата аудитория на вашата телевизия. Въпреки че законът е в сила от миналата година, още от края на 2006 година Столична община започна да работи по такава програма, която е препоръчена от Световната здравна организация и такава се изпълнява в някои градове големи, примерно Атина, които имат подобен на София програм. Да, там в Атина, между другото, има много кучета, но те си ходят с едни специални нашийници, кришки, имат си радиопредаватели. Това е куче да го видиш, той е космонавт направо. Аз съм ги гледал, просто съм се дивял на тези кучета в Гърция. Аз миналия месец бях там, също ги гледах. Сресени, напарфюмирани, просто да ти е приятно да го срещаш. Наистина, аз... там са огромни, знаете какви тълпи от кучета са по спирките, има по 20, по 30 кучета, легнали спокойно, в Атина, но подобно нещо се прави в София, разбира се, бюджета все пак на Атина и на София е по-различен за тази дейност, но това, което правим в София, значи кучетата се залавят, веднага реагира се на сигнал в рамките на 24 часа. Ако е спешен, или до 48 часа, ако не е за ухапване. Кучето се закарва в изолатора общинския в Сеславци, където, ако става въпрос за злонраво животно, което е ухапало човек, се подлага на евтаназия. Ако става въпрос за кучета, което е подаден сигнал просто да бъде прибрано и кастрирано, то се кастрира, обезпаразитява, вакцинира срещу бяс, татуира се, тъй като нямаме пари наистина за чипове. Вие нямате за радиопредаватели. Много са скъпи, за съжаление, наистина, и все пак, особено в условията на финансова криза, трябва да има приоритети, но и татуировката е достатъчно доказателство, че това се е случило и кучето се връща на мястото на залавянето. И тук да кажа една статистика. И си живее, не го убиват. Не се убива, да. Връща се, защо? За да пази първо територията си, второ, докато се изграждат тези съоръжения, приюти, където трябва да бъдат прибрани, защото искам да разберат вашите зрители, че все пак законът е от миналата година и не може с магическа пръчка да бъдат построени. Години назад те се убиваха и видяхме, че метода с убиване на животните... Сега убиват ли се кучета в София? Убиват се само, значи, първо тези, които са неизлечимо болни, защото има и такива животни, и доказано злонравите кучета, които са участвали в тежки инциденти и просто не може и... А не регламентирано да се убива, да имате информация? Сега имаме сигнали, защото общината има ангажимент да прибира и трупове на... Възможно, много често има инциденти, особено по високоскоростните трасета в София, кучета, които са прегазени, но не говоря не за такива, за убити умишлено от хора кучета, за да се очисти квартала, да речем, от бездомници. Имаме такива и сигнали, имаме и такива подозрения. Разбира се, ние не правим допълнителни аутопсии и разследвания. Това се прави и в сигналите се подават от неправителствени организации. Доколкото знам, в няколко районни полицейски управления има и дознания по съмнение за такава дейност. Но е факт, че такива неща се случват. И тук искам да кажа, да отворя една скоба, че това е изключително опасно, защото ако това става с отровни вещества, с някаква отрова, възможно е това нещо да попадне, примерно, в при децата, ако е, примерно, в някоя градинка. А опасни ли са столичните кучета от гледна точка на болести? Сега, това искам. Ето каза тук госпожата, че те са развъдник на кучешка тения. Вие вакцинирате ли ги срещу тения? Първо не се вакцинират, а се обезпаразитяват, с таблетки. Сега, най-ниският процент, и това е изследване на Института по паразитни и заразни болести към Министерството на здравеопазването, София е на последно място в страната с най-нисък процент. Процентът е 2,5 на 100 хиляди за кучешка тения. Искам да кажа веднага защо. Първо, защото всички кучета се обезпаразитяват, съвместно с неправителствените организации в общината. Второ, за да има кучешка тения, трябва да има кланници около София или в София, откъдето да дойдат кланничните конфискати, които са заразени с кучешка тения, защото няма иначе как да стане заразяването. Така че 2,5 на 100 хиляди процента в София, докато примерно в Сливен, където е най-висок процента, за сравнение е 20 на 100 хиляди. Виждате, че почти 10 пъти по-високо. И другото... Имате ли поглед върху тези... ние сме противобесен кабинет. Нямате за тези. Само за бяс. За беса да кажа, предполагам, че колежката ще потвърди тези данни. Последният случай на бяс в България, за да успокоим вашите зрители, това е най-важно, е в 86-та година, далечната 86-та година, и то не е в София, в Търговище. Да, но то сега няма бяс, защото просто хората ги отиват и се лекуват. И затова искам, защото вие задавахте въпроса, опасни ли са. Значи по отношение на ехинококози, или така наречената кучешка тения, и по отношение на бяс, това се върши, за първи път се върши, забележете, от 2006 година, защото преди... Има ли бесни кучета в София? Не, няма категорично. Вижте, имаше така наречен... Или носители на вирус? Не. Няма нещо повече. Ние направихме изследване, разбира се, с съдействието на
лаборатория специализирана за изследване на напрежението на имунитета по отношение на тези вакцинирани кучета. Резултатите са прекрасни. Пак казвам, това е референтна лаборатория. Така ли е? Да потвърдите така само преди да... Няма бяз в София? Няма бяз в София, не. Така е. А хората трябва ли след ухапване или след инцидент с куче, човек трябва ли задължително да се вакцинира срещу бяс? Или може да не го прави, след като няма бесни кучета? Всеки случай е индивидуален. Подхождаме индивидуално, защото ако това е едно домашно куче и сведенията са, че то си е вакцинирано редовно, кучешките вакцини са поливалентни и в тях винаги едната компонента е срещу бяс, тогава безсмислено да се започва. Разпитваме всеки индивидуален случай, къде е, на кое място е охапан. Ако това е някъде в крайградските райони, както имаше миналата година огнище във Владая, естествено, че се започва вакцинация. Защото те контактуват и с горски животни. Те контактуват и с горски животни. 2007 година имаше огнище в Нови Искър. Така че ние сме в тясна връзка с органите на РИОКОЗ, с ветеринарните служби и нещата могат да... Имате ли доверие на общината? Примерно, кучето е татуирано, да речем. Спокойни ли сте? Трябва да им имаме доверие все пак. Татуировката е гаранция, че абсолютна гаранция. Нещо повече. Тук става въпрос